софийското село Бухово, фирма, отглеждаща 20 000 декара земя, ежегодно се доверява на продуктите на UPL. Причината е в добрите резултати, увенчаващи се с отлични добиви. Грижата за житните култури започва още от сеитбата на обеззаразени с Ранкона Роял семена. Продуктът е с второ търговско наименование Ранкона и Микс и представлява фунгицид със системно и контактно действие. В условията на тази изключително тежка година наблюдаваме един прекрасен посев. Няма нито едно петно от болести по листата. Повечето болести и патогени се предават в и чрез семената. Затова третирането с фунгицид е изключително важно. Болестите, които се крият в семената, могат до голяма степен да компрометират вашия добив, особено праховитата главня и ленточната болест. Продуктът е много добър. Двете активни вещества, ипконазол и мазалил, действат много добре. Има много предимства този продукт. Не се разпрашава, той е микроемулсия. Не отделя меризма за работниците, които работят с продукта, е много щадящ. Ако останат семена от предишната година, другата година се засяват без да има проблем с кълняемост, работи много добре продукт. През есента поникването на посева било равномерно, без наченки на болести. На пролет тук е приложен хербицидът Ксанаду. Прилага се срещу широколистни плевели при пшеница и ечемик. Фазата на приложение е до флагов лист. Препоръчителната доза е фиксирана и е 10 грама на декар. Ксанаду контролира великденче, лепка лайка, мъртва коприва, теменуга и други. Заради високата степен на намножаване на неприятели в пшеницата и ечемика, посевите са третирани с инсектицида Цитрин Макс в доза 5 мл на декар. Благодарение на формулацията и концентрацията на продукта Цитрин, той ви дава една дълга защита от неприятели във вашия посев. Основните неприятели по житните култури са цикади, листни въшки, дървеници, пиявици и други. Задължителната растителнозащитна практика в слънчоглед и рапица включва употребата на хербицида Пантера. Пантера е най-мощният хербицид в България, който покрива едногодишни житни плевели и балур от коренища. Също така, характерно за Пантера е неговата селективност. Това е най-селективният хербицид в България против житни плевели в широколистни култури, благодарение и на активното му вещество квазилофоп 5-тефурил. Пантера се прилага в фази 3-4 лист на житните плевели, като на 5-7 ден вече наблюдаваме неговото действие. Първо се забелязва хлороза, а вече след това след седмица и некроза и пълно загиване на плевелите. Характерният ефект след третирането е антоцианово отцветяване на плевелите. Дълги години го ползвам, много добър продукт. С гъвкава доза на приложение при едногодишни житни плевели се прилага 150 мл на декар. При многогодишни коренишни 175 му е дозата. Върши чудесна работа, след едно третиране, посева е чист до жътва, дори другата година се намаляват коренишните плеви в следващата култура. На всички продукти тук на нашите полета, всички хербицидни, третирани, фунгицидни, използвам задължително силвет. Това е един омокрител, който върши чудесна работа, в доза 10 мл на декар го прилагаме. При нас е закон пръскачка, без силвет не излиза. Намалява повърхностното напрежение на върху листата, сваляме от дозата на водата на декар, която пръскаме с него и излиза икономически по-изгодно и много добър ефект има. Много добро покритие на трудните за контролиране плевели, когато се използва при хербицид, тези с власинко-восъчен налеп, които са плевелите, се растила чудесно по листа и спомага за по-бързото хербицидно действие на хербицидите, когато се използва заедно с хербицид. Освен продукти за растителна защита, UPL предлага и богата гама от биостимулатори, богати на микро- и макроелементи, аминокиселини, подходящи за зърнено-житни и маслодайни култури, като Appetizer, BM Start, Multuleo, Root, Siapton и Tonivit.